Най-много жалби ние имаме свързано на първо място с електронната търговия, т.е. покупките по интернет. Те все повече набират скорост, включително и в България. Ние макар да не сме на най-високото ниво, даже да се намираме на едно от най-ниските нива по покупка в интернет, въпреки това бележат сериозен ръст и те първо ще бележат ръст. Около 1/3 от всички жалби са свързани с онлайн търговия. Също така, около 1/3 от жалбите са ни свързани с транспорт. Това е услуга, която много често се ползват потребителите, когато ще пътуват в чужбина. Разбира се, от всички видове транспорт, въздушен, железопътен, шосеен и морски, като най-голям дял бележат, разбира се, въздушните превози като най-популярни в България. Какво трябва да знае един български гражданин, примерно ако изпадне в ситуация, в която багажа му се забави? Този регистрирания багаж, той е под надзора на авиокомпанията, тя носи пълна отговорност. Нерядка е ситуацията, където виждаме на всички останали багажи, всички се тръгват, но ние оставаме и нашия багаж, нашия куфар го няма. Това, което е неприятното в случая, е, че нашите дрехи и вещи не са пристигнали. Затова и авиокомпаниите са задължени да ни предоставят вещи от първа необходимост. Такива безспорно се считат тоалетните принадлежности, бельо, различни дрехи, какви са чорапи, тениски, панталон, нали? Това са някакви дрехи, лекарства, ако сме, например, диабетици или от някакво заболяване. В повечето случаи багажа се намира рано или късно. Много често се случва, когато се намери вече след като сме се върнали от почивката или отпуската или командировката. Но понякога той никога не се намира. Трябва да знаем, че закона разглежда един срок от 21 дена от датата, която трябва да бъде пристигнат. Ако той не се намери багажа в този срок от 21 дена, той се счита за загубен. Тоест не може безкрайно да бъде търсен и отлагано обезщетяването на потребителя. Вече ако багажа не се намери, тогава потребителя получава обезщетение за действителната стойност на куфара, който се намира и на вещите, които са били в него. Също така трябва да кажем, че зависи от теглото на куфара, нали, в случая ако теглото, максималното допустимо тегло е 23 кг, значи по 20 евро, това ще рече около 460 евро е горе-долу това, което може да получим и може да очакваме да получим за нашия куфар. Има отделен специален регламент на Европейския съюз за това нещо, който пряко се прилага и в България и на територията на всяка една друга държава членка, който касае точно забавени, отменени полети и съответно отказан достъп до борда на самолета. В тези случаи правилата на потребителите и на пътници са доста ясно разписани. Те не зависят от това каква авиокомпанията, т.е. дали ние сме с така наречените лоу-кост компании, с нормална компания, дали пътуваме с чартер или с регулярен полет. Нашите права са еднакви и зависят единствено от това дали полета излита от летище на територията на Европейския съюз. Ако пък летим извън Европейския съюз и полетът каца в Европейския съюз, тогава регламент се прилага, ако авиокомпанията е европейска. Тоест, ако сме български граждани, които летиме от България или за България, регламента винаги ще се прилага и ние ще бъдем защитени при закъснени или отменени полети.